Здравейте хора, аз съм Дани, както знаете, но по-известен в YouTube Дани The Middle Finger. Вчера имах рожден ден и се получи просто супер яко, имах много изненади и вчера, там бях на рождения ми ден, но обаче се прибрах твърде късно и не можах да направя вчера видеото за анбоксинга и затова реших днес да направя видео, което правя анбоксинг на подаръците от рождения ден. И нека да започваме. Подарък. И това е 3, 2, 1. Това е лампа на зомби от Майнкрафт. Такава нощна лампичка. Между другото, това много кефи, много ще се мачва с часовника ми горе. И часовник, будилник, тот играе ролята на всичко долу-горе. И много ще се мачва с него. Тази нощна лампа. Такава готина колекционерска фигурка на дракон, която между другото мен много ме кефи. Ето вижте я. Че аз не я задържах много. Много як конструктор на Лего. Аз между другото преди доста време не обичах Лего. Сега отскоро го заобичах точно заради такъв конструктор на кола и вече много ме кефи, така че ще го построя с кеф. Това е една количка. Тя не е Hot Wheels, защото всеки знае, че имам около 300 Hot. Сега вие не знаете, защото не сте им толкова близки. Имам около 300 Hot Wheels колички и е много вероятно да ми западне повторка и затова ми подариха ето тази готина кола. И подарък номер 5, карти за игра. Да преминаваме към... Влизат ми в полза. Между другото и готино изглежда и логото. Подарък номер 6 е яко лего на Star Wars, забележете. Вижте колко як костюм. Много кефи, нали? Признайте си. Пишете долу в коментарите вашето мнение за подарък номер 6. Номер 7. Така, и време за подарък. Честит рожден ден. Така. Отваряме. И вътре имаме Чарада Дани, да си жив и здрав и много щастлив, все така усмихнат и послушен. От тралалело тралала. От тралалело тралала. Браво, брат. Знае, че обичам тралалело тралала и такива мемета. Така, ваучер от Озон. И най-великото човече, което някога някой е виждал. Кефи подаръка сега. Каквото и да си приказваме, кефи. Така, затваряме, слагаме в пликчето и продължаваме. Това кой подарък беше? Това беше подарък Севам. Земетресение с 10 по Рихтер и книга на Пърси Джаксън. Подарък. Страниците са 334. Между другото, мисля да изчета. Изглежда готина. Така че това беше подарък номер 8. Продължаваме с подарък номер 9. Така, продължаваме с подарък номер 9. На тънка блузка. Чакайте да се изправя да ви я покажа. Пълните си размери. Ето я на джойстик. Тънка, не се заблуждавайте по качулката. Между другото изглежда много готина. После ще я сгъна, да знаете, не съм някакъв мизер. Време за подарък номер... Това беше подарък номер 9. Време за подарък номер 10, която си обещах да нося лятото. Така се носи. Ето тук отпред е логото на Батман. Между другото е много хубава материя, е много тънка. Така че със сигурност ще я нося лятото. И ето е задната част. После ще я сгъвам. Подарък номер 10. Беше това от него. Време за здраве. Това е ваучер от Orange. За 40 лева. Добре. Това беше подарък 11. Продължаваме с подарък от Озон. Така. Че аз вече колко имам 2 ваучера от Озон. Ще си купя нещо скъпчико от там. Така. Това беше подарък номер 12. Време тук. Подарък номер 13. Картичка. Честит рожден ден, Дани. Бъди много здрав, много обичан и щастлив. Остани си все така различен, усмихнат и пълен с енергия. Обичаме те. Така. Ето, вижте, написано на ръка, което направо да ви душата. И къде отиде плика? Ето го плика. Сега да я сложим в пликчето й. Обратно. И
Май няма да успеем, но няма значение. Аз после ще я сложа. Това беше от подарък. Кой? 13, така. Който е пенска на Гарфилд, която между другото е бая готина и отзад няма нищо. И да. Това е подарък номер 14. 3D. Може да съм сгрешил на нещо от Лондон. Това е Tower Bridge. Не знам. Сещам се. Това е 3D пъзел. Представете си 3D пъзел на Tower Bridge. Видите го отзад. То си го показва. Това беше от подарък номер 15. Номер 16. Ето тази готина чанчичка на джойстик на Xbox. Нищо игра от PlayStation, но страшна работа. Готина е, то прилича на PlayStation. Ето вижте, много кефи, нали? Признайте си. Пишете долу в коментарите, нали кефи. Така, това беше подарък номер 16 или 17, той ще го пише горе вляво. Така че е чоколет. Дълъг буквално 2 пъти на главата ми. Така че ще го изям. Само да свършиш това видео. Така, това беше от подарък 17 или 18 вече. Номер картичка. Честит рожден ден, шампионе. Пише на кури. Рождените дни са като футболните мачове. Всичко опира до това да се наслаждаваш на играта и да празнуваш моментите. И много готина картичка. Пъхаме в плика. Айде, влизай. Добре, влезна. Това беше подарък 18 или 19, не знам кой. Трябва да е 19 този. Картичка, честит рожден ден. Така, какво пише тук? Желание за здраве, успехи и благоденствие. Време за всичко, което си щастлив. За всичко, което те прави щастлив. Готино е сега. Каквото и да се приказваме, готино е пожеланието. Така че, прибираме. Това трябва да е 18, че останаха много малко. Не, това трябва да е 19. И ето подарък номер 20, ако не се лъжа. Ето го, това е такава, как да го нарека, това е такова, че е скучно, просто да се занимаваш с това. Трябва да се спъкнат всички топчета в тези дъбки. Я да го пробвам това. Добре, това е гадничко, между другото. Това е трудно. Това е много трудно. Добре, после ще тествам подаръците. И време да ви покажа една снимка от плейграунда, от рождения ми ден. Ето я. И сега е време за подаръците от баба ми, Войчо ми, от майка ми и баща ми. Хаштаг бонус 2 подаръка. Чакайте сега само да видя кой подарък от кой беше, та не помня. Това трябва да е... Добре, това е от майка ми и баща ми, значи те са за последно. Те са финале гранде. Така, вадим подаръка от баба ми и Войчо ми. Ето го, това е такова пликче. Вътре не се заблуждайте, че е картичка. Ето тук отгоре пише пожеланието и после ето там неща, които сега ще прочета. Честит рожден ден, слънчево дете, бъди здрав и изживей всяка твоя мечта и покорявай всички върхове. Обичаме те, баба и Войчо. Пожеланието е кочено, така. Дарачен ваучер, приключение за банда тинейджери. Казва се тайното заклинание. Това е Бургас Квест, ако не се лъжа, така се казваше. И там събирам няколко деца, теглям си едно приложение и той ни дава адреси в центъра на Бургас, които трябва да, като отидем, ще има някаква мистерия, която трябва да разгадаем. И като я разгадаем, ще ни дава нова локация. Ще бъде забавно като цяло. Ще бъде много яко. И финалният подарък. Ето този. Така. Отваряме. И майка ми и баща ми. Ето пак такова. И да си дочетем. Честит рожден ден на най-прекрасното лице, бъди здрав, щастлив и упорит. Нека късмета да е винаги с теб, обичаме те безкрайно и знае, че мама и тати са винаги до теб. Така, Витуша Forest Quest. Приключения за малки и големи. Така, да ви разкажа повече за този подарък. Това е Витуша Forest Quest. Отиваме в полите на Витуша. Каня още 2-3 деца там. И
Там има такава мистерия, която трябва да се разгадае в самата гора. И между другото мисля, че ще бъде много интересно. А тут ние ще сме навътре в гората просто. В гората. Ще има мистерия за отгатване. Ще бъде много яко. Ще направим и хубава разходка и всичко. И имам още изненади от майка ми и баща ми, обаче искам да се ги запазя за себе си. Малко по-лични са. И искам да благодаря на всички деца, роднини, съученици, братовчеди, братя нямам, на кучето също, на гущера, че бяха до мен в този прекрасен празник и го направиха още по-хубав. И да ви призова и вас, мажете този лайк и се абонирайте за канала и се коментирайте каквото си искате. Ако искате и не коментирайте. Чао, до другия път!